Здравейте! Днешната среща е изненада, както се каза в поста на Силви. И каква е изненадата? Аз знам, че вие всички тук в тази група сте Висшата лига и че сте много напред в материала и се надявам това, което днес ще правим, да ви изненада наистина по някакъв начин. Това, което ще правим днес, се нарича плетене на фуркет или тъй наречената вилка. Сигурно съм, че много от вас са запознати, много от вас може би са плели, знаят за какво се използва, знаят различни видове техники. Това, което аз ще се опитам да направя днес, е да ви въведа, за тези, които не са запознати, да ви въведа в основната техника. Въобще най първото, с което трябва да се започне, преди да се стигне до плетенето на истинската дантела. Това е тъй наречената вилка или фуркет. Фуркета е вид фиба. По принцип там идва името. На времето, края на 19-ти и началото на миналия век, дамите са имали кокове и тези кокове са се придържали от едни много интересни фиби под форма на буквата У, така като една парабола. И тези фиби са се използвали за плетенето на една много фина дантела. И оттам въобще е името, нали, на плетенето на фуркет. Тази техника може да се използва за тази техника могат да се използват най-различни видове прежда, конци. Това нещо, което аз имам, както виждате, може да сменя размера си, т.е. разстоянието между тези две пръчки. Ето сега ще го сменя, ще го направя малко по-маничко и ще започнем. Самата техника на плетене също така се казва, много интересно име има, силистренско мисля, сачак. Сачак е вид кърпа за глава, на която са закачени, е закачена дантела, плетена по този начин, с предварително нанизани маниста, която ще ви покажа малко по-късно. Освен това, сачак има и други значения, като стряха, например. И така, как започваме? Начинът, по който аз започвам, е да си завържа, ето така, хващайки двете кончета едновременно. Аз така го започвам. Има различни наименования, пак казвам, различни техники, различни начини. На английски това нещо е, се знае като Hairpin Loom, и техниката се казва плетене на Hairpin Lace. По този начин можете да го намерите в интернет. Така, как започваме? Виждате как си вързахме тук двете кончета заедно. Много лесно. Конецът тръгва надясно. Трябва да бъде от към вас. Тръгва надясно и заобикаля вилката. Правим си един нисък пълнеж. Куката влиза вътре
в вилката, въртим вилката, и хващаме тази част, която е към нас от предното конче. Виждате ли от коя страна? Частта, която е от към нас, грабваме си кончето, изплитаме и правим. И си правим нисък пълнеж. Влиза вътре. Въртим. Взела съм по-дебела прежда, за да може да ви е по... да се вижда по-добре какво точно се прави. По принцип това нещо се прави с много тънички кончета, за да се прави дантел. Но, както казах, може с мохир да се направи, става страхотен ефект. Ако това е мохирно конче и се съедини с съединяването след това, ако се направи с някакъв друг вид прежда, копринена или там каквато. Ето. Въртим. Виждате ли къде влиза куката? Последното ботче, което е, то не е и ботче, ами последната тази наметка. Влизаме между двете кончета. Хващаме си преждата. И сплитаме. Ето. И продължаваме в същия дух. Има най-различни начини. Всъщност, да продължа за това нещо, прави се една много дълга лента. В зависимост от това какво искате да правите, можете да продължите тази лента до безкрай. Както виждате, тук можете да махнете тази част и да продължите нагоре. Може да се направи шал, може да се направи дреха, може да се направят най-различни неща, могат да се съчетават цветове и въобще каквото вие така на сърце. Става много ефирно, много, много приятно и в зависимост от това какъв конец ползвате, може да бъде използвано за различни, например, за завършек, да речем, на шал вместо ресни. Ще ви покажа различни техники. Та има най-различни техники на съединяване на тези дълги ивици, които се изплитат. Могат да се съединяват вълнообразно, могат въобще от тук нататък вече, след като сте се научили да правите това нещо, материята е безкрайна. Хубаво е, аз така обичам да си да се интересувам от традициите на българката и не само. И за това, когато ме попитат защо го правя, защо ги правят тия неща и защо искам, нали, да го преподавам това нещо и защо искам хората да се научат. Искам да се научат, защото едно, че това е традиция, второ, че вече научно доказано е, че плетенето, въобще ръчният труд, съхранява психическото ни здраве. Това е страхотна превентивна мярка против Алцхаймер. Има хора, които са предразположени. Аз самата познавам хора с Алцхаймер, които го забавят по този начин. Доказано е. И може би това е съхранило и нас, българките, в добро психично здраве през вековете и по време на турското робство и въобще. Аз си мисля, че това е нещо, което ние трябва да съхраним. Трябва да го знаем. И много обичам да се интересувам от най-различни наименования, терминологии,
техники, старовремски, всякакви. И този съчак ми дойде така много като една свежа глътка въздух. Както виждате, плете се на една кука и така се продължава до безкрай, до където си искате. И сега ще направя още няколко такива завъртания и ще ви покажа как може да се завърши това нещо, след което ще ви покажа, аз вече съм си направила няколко готови неща, така, заготовки, както е модерно да се нарича в кулинарните предавания. Направила съм си няколко заготовки, с които ще ви покажа на бърза ръка няколко варианта, няколко техники, няколко начина да се използва това нещо. Ето, виждате ли, въртим винаги в една посока, хващаме предното конче. Вадим преждата като за нисък пълнеж и сплитаме ниския пълнеж. Куката влиза вътре, въртим, пъхаме. Ето, виждате ли, последното конче. Можете да разберете къде точно да пъхнете куката, като погледнете, виждате ли го това конче къде отива. Всички други са изплетени, обаче това конче отива някак си е така в нищото. Точно е това кончето, което ние трябва да хванем. Защото понякога при плетене припокриват се кончетата и е много, много силно вероятно е да хванете някое друго конче от по-надолу. Ето ви, това е основата, това е започването на тази дантела, съчак или както искате го наречете. Аз съм сигурна, че в най-различните райони, в различните райони на България се казва по различен начин. Сигурна съм, че има хора, които ще кажат: ем, то аз го знам това, ама то в нашия край се казва еди как си. Чудесно е! Ако знаете как се казва във вашия край, във вашия регион, напишете го. Кажете, при нас се казва еди как си и тази вилка се казва еди как си. Чудесно е да се знае, чудесно е да се поддържа тази това знание и тази традиция. На мен ще ми е интересно, ако някой знае тази техника по друг начин. И нека да каже, ако напишете и напишете региона, в който в който живеете и в който знаете, че тази техника се нарича по този начин. Сега ще ви покажа как понякога може да се завърши това нещо. Обикновено, след като вече сме стигнали до там, до където сме решили, че край вече, до тук няма повече, единият вариант е да направите няколко синджир бода, зависи колко е широка самата плетка. Ето. И махам само едното. Само от едната страна. И сега това, което аз ще направя в случая, ето, мога да си направя още едно синджирче. Хващам 3 или 4 наведнъж. Можете да хванете колкото си искате наведнъж. И правя, след като съм хванала 4, предпочитам да направя 4 ниски пълнежа в същата тази дупчица, която се е образувала. Правя 4 ниски пълнеж. Можете да го извадите от вилката и да си го нанижите на конче. Хубаво е да се нанижи на нещо предварително, защото тези така дълги бодчета се усукват. И след това пада голяма играчка. Голяма игра пада да се
върнат обратно по местата, да бъдат разпределени точно както трябва да бъдат разпределени. Затова аз предпочитам или да работя директно от вилката, или да ги нанижа на нещо, за да може да ми е по-лесно след това. Виждате ли какво се случва тук? Това е единия вариант. След малко ще ви покажа няколко варианта за завършване и за махане от мотовилката, за закачане на две. Казвам, може би се повтарям, но това е за съвсем начинаещи в тази сфера. Сигурна съм, че има дами, които вече са го правили. Сигурна съм, че има дами, които могат да ни покажат много. Ето тук сега се оказа, че имам 5 бочета. Няма никакво значение, ще си хвана 5 бочета накрая. Защото така ми се е получило, сега едно бочче няма как. Ако си ги броите предварително и ако имате нещо на ум предварително, тогава вече трябва да ги броите. Хубаво е бодовете от двете страни да изглеждат по един и същи начин. Ето, виждате ли го това нещо? Това е единия вариант за завършване. И сега от тук нататък, тук можете вече на една кука да си плетете неща нагоре, може да го закачите по някакъв начин на дреха, на каквото прецените. Сега ще ви покажа, е така, ще го сложа на страни това нещо и ще ви покажа едно нещо, което аз вчера така в изплик на ентусиазъм реших да направя. Това нещо, виждате така, цветовете са доста внезапни, но това е за да грабне вниманието ви. Така, това нещо е един вариант. Виждате ли тези маниста? Тези маниста се нанизват предварително на конеца. Така се прави сачак. Този сачак обикновено е комбинация от маниста и пайетки или само пайетки. И като се оплете това нещо, се слага, виждали сте по филмите, старите, нали, български филми, където има носи, на кърпата като се сложи, това нещо пада на челото. Спомням си Време разделно и Аня Пенчева, сигурна съм, че тя имаше нещо е такова, което беше с златни парички, би трябвало да бъде, падаше на челото и беше много красиво. Виждате ли какво съм направила? Тук съм хванала, това ни от едната страна с манистенцата, предполагам, че вече е ясно точно какво се случва. При всяко изплитане на всяко ботче, просто се притърпва се едно манисто от предварително нанизаните. От другата страна се плете без манисто, от тази страна се придърпва едно манисто и така. И така, след като съм го свалила, тук съм хванала 6 бочета в едно и съм изплела 6 ниски пълнежа тук. Ето тук имам 6 ниски пълнежа, още 6 ниски пълнежа, 6 ниски пълнежа. И виждате как се получава така накъдрено. След което на следващия ред съм започнала с 2 синджир плода и имам 2 ниски пълнежа в върха точно на тези дъгички. 2 ниски пълнежа, след това тук имам 3 синджир бода. Пак 2 ниски пълнежа, 3 синджир бода и по този начин изправям лентата. И накрая съм завършила с един цял ред нисък пълнеж, за да може да се получи този завършен вид. От тук нататък това нещо нагоре може да си извадите бодово от тук и да си продължите да си претете нещо нагоре. Това, което с дъщеря ми, която е тинейджър в такава възраст, вчера си говорихме и аз си попитах за какво може според теб да послужи това нещо. Ясно е, че за кърпа, за глава в момента едва ли, но тя каза, че би било добре като капаче на джоб.
или да се приши на джоб, заден джоб, или също така би било много красиво на ръкав. Ето така. Въобще има някакви хиляди безброй варианти, но мен специално това нещо ми харесва. Аз го харесвам това. Така. Това е един вариант, което е за завършек. Както казах, на шал, на одеяло, на покривка за легло, на каквото си прецените и така. Друго нещо, което исках да ви покажа е, аз така, както нали ви казах, съобщих за заготовките, които съм си направила. Така. Тук съм си изплела две лентички в отново крещящи цветове. Обичам да ги ползвам тези цветове, които са по-така силни и ярки, за да може да се вижда добре и да е ясно. Така. Сега. Единият вариант, който искам да ви покажа за завършек е... Къде не отиде куката? Ето я. Така. Виждате ли как съм си ги нанизала? Забелязвате ли със същото конче? Тук съм ги нанизала с жълто конче. Така. Единият вариант е... Хващам си три. Бройката аз я измислям в момента. В смисъл не е необходимо да се съобразявате с моята бройка. Хващам други три и ги изплитам през тези три борчета. Така, момент. Така. И тук имаме едно борче. Хващам следващите три и ги изплитам като синджербот. Виждате ли? Така. Тук обаче захапах, подозирам тази прещичка, която минава. Така. Хващам следващите три. Това може да бъде едно боче, може да бъдат три бочета, може да бъдат колкото си, зависи колко ви е дълго, колко са дълги тези бочета. Това нещо, например, на едно шалче би стояло добре като завършек, така през зимата, на нещо по-пухкаво и по-дебело. Виждате ли го? След малко ще издърпаме другото конче, което ги е нанизало, за да ви покажа крайния резултат. Сега знаете ли какво ще направя? Ще ви покажа примерно с двечки или с едно накрая. Просто за да видите разликата на едно и също парче. Ето, с двечки. Сега, да, тук ще ви покажа с едно накрая. Ето. Сега си издърпвам това конче, което съм ползвала, за да го нанижа. Да нанижа. Тук можете да си слагате, ще ви покажа след малко и този вариант, как се завършва с маниста. Можете тук да си нанизвате по едно манисто. Когато изплетете, тук си нанизвате едно манисто. След това изплетате, нанизвате още едно манисто. Това е единия вариант. Тук сега от другата страна, момент така. Това нещо ще го пъхне тук.
пъхна. Така, го оставям настрани. За сега. Всъщност не го оставя настрани, ами какво да направим? Ще започнем. Аз ще ви покажа как можете да съедините двете различни парчета. Хващате две от жълтичката страна, две бочета, две от синята и изплитате. След което хващате две от жълтата страна и сплитате. Две от синята страна и сплитате. Можете да го правите и с повече. Не е задължително да е с по две, може да е с по три, може да е с по едно. Сега ще ви покажа различните варианти, как изглеждате. Две. Две. Виждате ли как се получава? Това нещо за един такъв хубав летен шал, искам да ви кажа, че е една разкошотия. Така. Можете едноцветен, можете разноцветен, можете са най-различни. Аз съм го направила от два крещящи цвята, за да се вижда по-добре. Ето. Твечки. Твечки. Така. О, тук нещо направихме. Да, хванахме друго синьо, което не ни е необходимо. Така. Това е единия вариант. Друг вариант е да си хванем, какво казахме, по едно. Искате ли да видим по едно как ще стои? Едно. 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 Виждате ли? Как е красиво. Ефектът ще се види най-добре, като извада този жълтия конец отвътре. Но аз не искам да го извада сега, искам да го завърша и тогава да го извада. Така. Това е единия вариант. Друг вариант, който мога да ви покажа, е с трети конец. Моят трети конец ще бъде, например, нещо още по-несъответстващо на цветовете ни. Така. Ето това червено. Това, което ще направи сега е, хващам едно конче от тук, едно конче от тук, червеното и сплитам. Едно конче от тук, едно конче от тук, хващам червеното и сплитам всичките тези три наведнъж. И продължавам. Едно тук, едно тук, червеното. Това нещо го правя с дебела прежда, пак повтарям, но може да бъде направено с куприна, с каквото, каквото просто ви дойде абсолютно. Свободно можете да си изберете прежда, конец,
дебелина. Мисля, че тези вилки се продават. Но дамите по време на и на Първата световна война, и преди това, те са правили тези много фини дантели на тези фиби, за които приказахме, те наречените форкети, и оттам е останало и наименованието даже и на английски. Hair е коса, pin е фиба. Hairpin е фиба за коса. И hairpin лейс е дантела. Ето, виждате ли друг вариант? Сега ще издърпам вече това жълто, защото почва да ме дразни. За да може да видите по-добре ефекта на това нещо. О, момент, така. Какво сме закачили тук? Да. Виждате ли ги сега различните варианти за преплитане между двата цвята? Това е с двечки, това е с едничко. Тук имаме с синджер бот. Игла, точно така. С това нещо може да се прави с игла за шиене. Със шевна игла. И така можем да продължим до края. Виждате ли? Ето. Сега ще го махна това червеното, за да не ви удълчите. И ще продължа. Благодаря ти, Кики. Така, и ще продължа с плодничко. Едно и едно. И сега ще хвана, например, три. Едно, две, три. Едно. Ето, виждате ли как се усукват? И затова това имах предвид, като ви казах, че трябва това нещо да се нанизва предварително. Ето. Ако отидете онлайн и намерите hairpin lace, можете да видите много варианти на дрехи, изплетени по този начин, които съвсем не са за подценяване. Така. Ето ви. Бързо се случват нещата с шаловете. Това е един много добър и бърз вариант да направите шал. Тук сега виждате, че нещата ни се разминават, просто защото съм ви показала различни техники, но ако си изберете, например, само този вариант с две и го завършите до край, тук, ето, това ви е едното завършване, виждате ли, което е съвсем семпло, просто за да даде един завършен вид на шала. Сега ще ви покажа друг вид завършване с маниста, и за цвета съм си взела още по-кръстящи маниста. Трябва да си взема една по-малка кукичка, за да ви покажа. Ето, например, трети вариант за завършване.
го изтърпа малко това жълто конче. Съжалявам, че така разпиляно изглежда всичкото, но се опитвам да покажа колкото се може повече в един урок. И затова така ни се получава. Така, ето сега тук едното манисто сме го нанизали. Сега си нанизваме друго манисто. Изплитаме, както ще плетем наши. Виждате ли? Така. Сега ще си взема това дебелата кукичка, с която си изплитам. Ето така, за да си ползвам тънката кукичка за манистеницата, ако си намеря някоя с по-дебела дупчица. А, ето него. Ето. Виждате ли? Това нещо може да се използва за направата на гривни, освен всичко. А въобще, виждате ли колко много неща могат да се направят и колко много ни дава една тази проста елементарна техника, която за съжаление е много, много, много близо до забравата. Много, много тъжно, много неприятно, но това е нещо, което, за съжаление, в България, освен хората, които се занимават с направата на носии, не мисля, че някой друг се занимава с такова нещо. Ето, неприятна история. Така, продължаваме с манистинцата. Не смятам да продължавам до края, но вие вече можете да си го представите. Просто исках да ви покажа няколко неща, които могат да се направят с тези ивички, за които говорихме и които ви показах току-що. От тук нататъка сцената е ваша. Тук нататък вие можете да се изявявате вече. Така мога, от това, което аз мога да направя, да ви повторя основните неща, които ви казах. Това е един вариант за завършване. Просто хващаме по 3 или по 4 или по 2. Зависи колко са дълги тези, зависи колко дълги сте си ги оставили. И си правим един синджир бот. Ето ви. След това, това е втори вариант. Втори вариант за завършек. Тук се оказва, че моите манистенци са малко по-големи от това, което би трябвало да бъдат. Но това е вариант. Така. Трети вариант, който видяхме, е този вариант или този вариант, който е на вилката, тъй наречения, който ви показах преди малко. И в общи линии това беше, което исках да ви покажа. Много искрено се надявам цялата тази бъркотия да ви е станала ясна, но просто наистина иска да покажа възможно най-много от
от всичкото, от това нещо, което се нарича плетене на форкет или hairpin lace. Надявам се да съм била полезна, надявам се да съм ви накарала да се заровите в този Google. На български не мисля, че има кой знае колко материал, за съжаление. Мисля, че може да се намери, но аз не бих разчитала много на това. Бих предпочела да търся на английски, варианта на английски, като hairpin. Мога да ви напиша под видеото точно как се пише. Мога да потърся и да ви... Сигурна съм, че Силви може да ми помогне с това нещо. Да намерим онлайн различни видове схеми за това нещо, различни видове техники, но каквото и да се намери, ето това е основата на всичко това, което току-що ви показах. Всичкото, което ви трябва, е една кука, която вие вече имате, и ето това нещо, което може да се направи от дърво, може да се поръча, супер ефтино е, аз ще ви излъжа. Не мога да ви кажа точно колко струваше, но беше супер ефтино. Ето виждате какво представлява. Това са едни две пластмаси с едни дупчици тук отстрани, за да можете да си регулирате широчината. Хубаво е поне от едната страна да се махат, за да може да се измъква, ако искате нещо много дълго да направите. О, също така, одеяло. Това е страхотна техника за едно лятно одеяло. За одеяло, което на английски се казва throw или lap blanket. Това не е толкова разпространено в България, но това е одеяло, което се ползва, за да си го хвърлите, просто е така, както аз си хвърлям това нещо. Просто си го хвърляте на коленете, докато гледате телевизия. И също така страшно разпространени са тези одеяла, което се надявам да предизвика интереса ви за една друга такава благотворителна инициатива като шапките. Тези одеяла се ползват от хора в инвалидни колички също. Да, това е в общи линии, това беше, което исках да ви покажа. Надявам се изненадата да е подействала, надявам се да ви е харесало, и мисля за следващи изненади. Вие сте ми трудна група, трудна група сте ми, защото сте виш пилотаж, и трудно ще ми е да ви изненадам с нещо, но казвайте каквото ви интересува, насреща съм, имам опит. И така. Това беше за сега. Обичам ви. Целувам ви. Много се радвам, че бяхме заедно. И се надявам скоро пак да се видим. Това беше от мен. Лека и успешна лека вечер и успешна седмица за напред. Целувам ви. Чао. О, да. Тики и амиго румито ми е в главата. Чао.